Сега, докато влезе в студиото другият ни гост, пак да ви припомним съдържанието на този СМС. Доцент Кристиян Таков е това, преподавател в университета, юрист, човек с активна гражданска позиция, когото кани от много време, всъщност, добре дошли. Здравейте. Сега успяхте да дойдете в предаването ни. Като добавката към предишната ни покана е и тази СМС афера, от която за публиката не съм сигурна, че става нещо ясно. Опитайте се да... Няма как да стане ясно, госпожо Цолова. Разведрите обстановката от към фактология. Ще опитам. Не от фактология. Предлагам да въдворим малко хигиена на мисълта. Казахме, важно е българските зрители да повярват или да не повярват. За целта те трябва да разберат. За да разберат, трябва да няма арогантност, трябва да няма замазване и трябва да има оставане в темата, а не подмяна на тезиса, което е логическа грешка. В България, да ви кажа, както се казва, всяко чудо за 3 дни и по тази причина всеки 3 дни чудо. Ние се хвърляме от скандал в скандал по простата причина, че тези скандали нямат ефект. Тоест, те не достигат до естествения си край, до някаква развръзка, каквато трябва да има един скандал. В момента имаме един огромен скандал, който държа да подчертая, е много страшен. Защо да е страшен и какво е огромното на този СМС? Защото той засяга член 8 от Конституцията на Република България, която казва, че властите са разделени. Това показва ли, че не са разделени или просто някой иска да се подмаже на премиера и да му се сложи? Това боде очите, че не са. Ами, да, вярно е, че някой, със сигурност ще има винаги хора, дори в най-утвърдените и стари демокрации, който иска да се слага на премиер. Въпросът е как премиера ще поеме тази топка на слагането. Тъй да се каже, мнозина упрекват господин Борисов, че обладава, аз включително, че обладава съдебната власт и се опитва да обладава съдебната власт. Само, че съдебната власт преди това го е съблазнила. Тя му е дала достатъчно сигнали, че той може да я обладава. И това взаимно обладаване и съблазняване е наистина проблем. Той е интелектуален, той е възпитателен проблем. Вие, ако има спор в момента между два лагера, едните, които искат да превземат от другите всички постове в съдебната система, няма нещо, което такива беше лагери. На страната на Лозан Панов ли сте, ако той е в единия лагер? Спора не е такъв. Спора е между тези, които искат да задържат... Цитирам господин Янев, който общото в тази плоскост кара разговора. Аз не искам да продължавам в тази плоскост разговора. Няма такива два лагера. Едните да искат да задържат, а другите да искат да вземат. Има лагер на тези, които искат да задържат и тези, които искат да променят правилата. И това е поантата, че просто трябва да се спазват правила, а масово не се спазват правила. Дайте конкретно още коментар по тази тема, при която някой, ето и според господин Янев, това е просто служител от администрацията, според прочета на СМС, изглежда като да е член на Висшия съдебен съвет, но някой, информиран там от място, пуска СМС до господин Янев, за да го препрати той като съветник на премиера, да го предупреди, че някой иска да го привиква. Проблем ли е това? И защо? Това не е проблем, това е трагедия. Защо? Защото това осуетява фактически разделението на властите поради персонални дефицити на личността, която е изпратила, препратила, получила и на свой ред отново пък препратила, защото тук са явно няколко личности, въпросния СМС. В крайна сметка, тук има два въпроса. Първият въпрос е принципен, втория е риторичен. Принципният въпрос е кой изпрати СМС-а. Личността може би и няма чак такова значение, но този въпрос трябва да бъде отговорено и то от министър-председателя, не от него си. Трябва ли разпечатки дори да се проверяват, каквито гласове се чуха и предложения? Унизително е да се проверяват разпечатки, но ако до там докараме унижението на българската държавност, ще трябва да се вадят и разпечатки и то не по, как да кажа, инициатива на прокуратурата, това може да го направи всеки член на Висшия съдебен съвет, който няма проблем да извади разпечатката. За сега, който знаем и това, което твърди Яне Янев, че това не е член на Висшия съдебен съвет и той добре, използва дали не кодово формата. То ще се излезе. Ми хубаво. Вижте, ако неколци на членове на Висшия съдебен съвет извадят своите разпечатки и така стеснят кръга на заподозрените, този кръг на заподозрените реши да се спасява поединично и започне да се стеснява още повече. Накрая ще останат двама-трима. И до какво ще доведе това? Ето това точно до какво ще доведе? Това ще
доведе до унижението, че министър-председателя на България отказва да разкрие противоправна дейност, непозволено взаимодействие между властите. Затова два са въпросите. Кой изпрати СМС-а? И втория, защо министър-председателя препрати СМС-а? Защо е препратен? Според вас някои казват, това е натиск, други казват, за да... Всъщност той обясни... Нека да чуем премиера. Аз не искам да влизам в главата на премиера на Република България. Очаквам от него отговор. А ако въпросът изглежда риторичен, то призива ми е, господин Борисов, извинете се. Просто се извинете. Всеки греши. И никога не е късно да минем на страната на доброто и да припомня, че разкаялият се е, драг Богу, не по-малко от праведника. В момента виждаме как отново се опитваме да изместим. Това са двата въпроса. Значи това са двата въпроса. Кой го изпрати и защо той беше препратен този СМС? Кой го изпрати, има значение този, който го изпратил, да си отида веднъж завинаги от публичността и от съдебната власт. И той трябва да го стори сам, макар че е добре да даде шанс на министър-председателя да измие името си като лице, което участва съблазнено от съдебната власт в такива непозволени взаимодействия. Добре. И другия голям проблем. Другия проблем е, че всъщност вината сега се опитваме да я преместим върху друг, но това не е преместване на вината върху Лозан Панов, това е изместване на тезиса и създаване и на... И Христо Иванов, и хора, които сигурно, айде и аз. Превземат се. Ай, аз искам да превзема. Добре. Приемам го. Знаете ли, предлагам да свършим нещо ведро. Вчера гледах един филм на Марио Скуркински. Някой посети душата ми. В съучастие с падналия сняг, много пречиства. Гледайте го. Добре. Благодарим ви по темата с скандалните СМС-и. Яни Енеф и Кристиян Таков.